Съжалявам, че не съм качвал дълго време, просто да, върнах се на училище и така. И още други причини имам. Днес ще тестваме една игра в Roblox, както виждате, казва се Dash World, за да ви кажа моето искрено мнение и да ви кажа дали заслужавате да играете. Сега нека да започваме. Както виждате, тук съм... Извинете, съм минал почти съм го минал. Stereo Madness, Back on Track не съм го, Polaris, Riot, Base After Base, Can't Let Go, Jumper и така. Да, днес ще се опитаме да минаме нивата Stereo Madness до Jumper. Ехо, игра. Какво се случва? Моля. Опа. Тази анимация тук просто аз съм се направил. Пишете ми в коментарите дали искате още видео и дали сте се абонирали, защото сега имам само 4 абоната. Но вярвам, че в бъдеще ще остане. Пръсните лайка на това видео. Сега искам да видя как са направили Back on Track. Извинявам се, че просто не видя това, но искам да видя Back on Track. Чакай малко, чакай. What? Защо? Но така ще ми свалят видеото, бе. Ево, част музиката. Слагам функцията си на Shift.
искате да направя още едно видео се случва. Също знаете, няма да ви знам само ще ви търсим. Музиката започна да какво случва. Добре е направим това ниво, но още не ми харесва. Драйът най-ми прилича цяло времето на Драйът също. Сега бейс автор бейс. Да. Някаква музика? Нещо? Чак сега започна. Някой от вас гледа да Stranger Things? И ето го последното ниво за това видео. Да го тестваме. Това клич. Може би нещо направим в Scratch. И ще разберем защо.
Добре, този джъмп малко не го разбирам. Никой не се е родил научен. Добре, човек. Ако трябва на това просто да му се оставя да падна. А хора, вие знаете ли нещо за един ютубър Ангел? Нещо такова беше. Който ще да прави някакъв си филм Войт. Но така и не разбрах дали ще е сериал или филм, защото само ви очаквайте сериал, очаквайте филм Войт. И да, той може да има към 400 абонати. И само. Ами ми хареса, защото говори неща за Михаил Шумахер. Като например каската. Добре хора, това ще. Чао, лек ден, лека вечер, там какво слушаме. И пак няма да ви карам да се абонирате, но може да лайкнете. Естествено това. И благодаря ви за гледането.